Здравейте, уважаеми зрители! Днес искам да ви покажа една игра, която се казва Хиперпад. За какво се разказва в нея? Имате планети и съответно трябва да се биете с тях. Вие сте от страната на земляните, от другата страна са някакви други извънземни и така. Сега първо тук показва вашия ранг. Това не е чак толкова важно. Тук показва статистиката. Чакайте да ги свием това насам. Сега, тук може да изиграете една бърза игра. Гледайте как става сега. Посочвате планетата, на която искате да изпратите вашите кораби и съответно атакувате. После другата планета. После следващата планета. И успявате да преземете колкото можете повече планети. Така, тези са доста опасни. Ей, тези са най-опасните от всички. Сега, след 3 секунди ще паднат щитовете. Стреляйте по тези, защото тази планета е най-опасната. Стреляйте по тях, докато... Ето така е вече, по-спокойно. Добре. Сега, кои да нападнем? Ето тези, че тия са много прилипчиви. Добре, сега тези. Ето тази планета. И сега тази. Сега като нападнете тази планета, ще ви изкочат допълнително още от техните. Нападате ги с всичко, каквото можете. За да активирате вашите кораби от вашите планети, трябва да цъкнете върху тях с мишката. Е, стига да е. Готово. Сега тук остана и сме готови. Добре. Това и спечелихме. Видяхте как изглежда една бърза игра. Ето какви са планетите. Това са земляните. Теранс. Следващата е Ксаме. Тук са описани различните способности на тези корабите от тия планети. Тази мисля, че допълнително, когато за победиш планетата, когато победиш и последната населена от тях планета, ти изпращаха допълнителни кораби, вие видяхте преди малко. Тие са много гадни, защото много бързо се движат и скачат от планета на планета, не може да се отребеш от тях. Те също са много кофти. Както виждате, много бързо атакуват и имат висока скорост. Тези, какви бяха те? Те не са чак толкова страшни. Тия също не чак толкова. Е, тия са много гадни. Защото много, много, много бързо се движат и много гадно атакуват. И много бързо нарастват. И първата ви работа е да унищожите Андон. Е, тия. Сега. Чакайте да се върнем пак, да разгледаме нивата. Имаме много нива. В началото ще ви бъде доста трудно. Виждате ли, трябва да настроите вашите самолети да са на максимална... максимална защита, максимална атака, максимална скорост и максимално нарастване. Така че доста ще трябва да доста точки трябва да спечелите, докато апгрейдните вашите кораби. Така, я да видим планетите. Тук това са различни битки, така да се каже. Не помня колко бяха, може би към 40-50. Вият се, както видите, не са едно по друго подредение, а са на някаква спирала такава. Доста битки. Може би ще ви покажа само последната. Тъй като аз ви показах една бърза битка. Не искам да ви показвам всичките битки, защото ще отнеме много часове. Нека да разгледаме само последната. Сега съм тука. Бързичко атакуваме това. Атакуваме, атакуваме. Аре бе! Атакувай бе! Ех, ма... Добре, спокойно, без паника. Трябва да атакуваме... Е, това тия са много прилепчиви. Трябва да ги унищожим на 100%. И гледайте как веднага отивате и атакуват оная планета горе в дясно. Да, след много трудно се отравим от тези. 3, 2, 1. Сега ще паднат щитовете. Атака. Атака. Ах, мама му.
Ариде, моля те, унищожи ги. Леле, майко, никакъв шанс нямам. Добре, атакувай тук. Атакувай тук, атакувай. Давай. Ох, добре, спечелихме на планета. Само за кратко обаче. Да, ще има победи. Няма никакъв шанс нямам. Виждате ли, всички планети са с тях населени. Моите единици са само 23, 24. Нямам шанс изобщо. Давай, давай, давай. Не, загубих. Добре, да пробваме отново. Втори опит. Давай, давай, давай. Добре, добре, добре. Сега трябва да атакуваме. Успях. Добре. Трябва да атакуваме това и после тези четирите. Те сега ще атакуват горе в дясно. Добре. Стискайте палци да се получи. 6. Има щитове около планетите и през тези секунди, докато не сте горе в ляво, са показани секундите до опарянето на щитовете. Докато не изтекат тези щитове, докато не паднат, няма смисъл да атакувате. Атакувайте! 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 Давайте! Давай! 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 Ареве! Ареве! Атака! Добре! Добре! Атака! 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 Ех! Давай, атакувай! Атакувай! Те са най-опасните, атакувай ги! Добре, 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 добре. Сега ти тази планета и сме готови. Давай! Уф! Айде де! Добре, унищожихме ги. Ох, слава богу. Добре, с другите може да се справим някакси, обаче с тия беше най-трудно. Така. Много е трудно, защото атакуват от твърде много страни, твърде много планети. И чакайте да атакуваме тази. Добре. Вземате вашите единици и ги насочвате към друга планета. Така, сега тази. Сега тази. Сега и тази. Вижте ли, колкото повече планети имам, толкова повече единици имам. Давай, давай, давай. Насочи, насам. Готово, унищожихме още на планета. Хубаво. Така. Тази и тази тук. И сме готови. Добре, сега насочваме това. След като унищожим тия двете, ще започнат да ни нападат ето тези. И колко много единици ще се концентрират сега. Давай да насочим всички насам. Насам и тези насам. И тези насам. И сега тези тук насам. Айде бе. Айде бе. Само се мести от планета на планета. Добре, успяхме, победихме. Браво! Какво пише? Опонент бонус. Еха, дификулти бонус. Тотал 1561 точки. Добре. И накрая пише, че онлайн версията на играта е завършена. Ако искате още, трябва да си теглите играта от App Store. Така че. Не е чак толкова трудна играта, или поне така изглежда на пръв поглед, както виждате. Обаче, така е, защото аз съм си апгрейднал моите самолети на Макс. Иначе, реално погледнато, когато започнете, е много, много трудно, защото нивата на апгрейдите са много ниски и може да играете само първите до къде я. Някъде до тук. До тук. А после става вече прекалено трудно и трябва да се върнете назад. Това е като подсказка за тези, които смятат да играят играта. Да се върнете назад, да изиграете първите нива няколко пъти, няколко десетки пъти и после, когато натрупате апгрейд, тук на по-нависоки нива, тогава вече ще ви е по-лесно по-нататък. Когато апгрейдите на максимум, пак ще се справите. Няма да ви е лесно, но ще се справите с нивата. Тук е информация за вашите оръжия, които имате. Добре, връщаме се на заглавната страница. На мен играта ми беше интересна, няколко часа поиграх на нея.
Беше ми забавно и обаче сега вече като изиграх вече не ми е интересно, така че пробайте, играйте и дано да ви хареса. Малко прилича на... Имаше една такава игра за компютър, която беше за инсталация, само че как се казваше играта? Нещо Galaxy... За една галактика... Нещо подобно е, само че е флаш игра. Да, хиперпад, така се казва. Благодаря ви, че гледахте този клип. Очаквайте и следващите ми клипове.